Здравейте, приятели! Тази сутрин, докато идвах към офиса, се разсъпках по телефона и намерих нещо много интересно. Може би много от вас са чули, особено тези, които или имат Instagram акаунт и го използват насериозно, или се занимават с маркетинг, може да са го чували, но от известно време се говори за това, че ще махат лайковете в Instagram. Което аз като учил си казах супер, това е много яко. И днес вече става следното. Ако ти отвориш някаква твоя снимка в Instagram на твоя си собствен профил и да речем кликнеш на нея, отдолу пише, където преди бяха лайковете, нали, пише един човек и след това и еди колко си други. Сега пише името на един човек и други. Ако цъкнеш на думичката други, ти се отваря един списък с всички хора, които са харесали снимката, но не ти, и ти казва цифрата отгоре. Реално ти казва цифрата отгоре. Но ако отидеш в чужд профил и отвориш която и да е снимка и цъкнеш на други, това, което се случва е, че ти показва някакви хора, не знаеш дали те са всички или не, но най-отгоре не ти показва каква е цифрата, колко човека реално са го харесали. Това е което се случва и е много, как да кажа, голям дебат се получи изведнъж. Много хора се притесниха, инфлуенсъри, как сега аз ще се движа бизнеса при положение, че брандовете няма да виждат колко лайка имат снимките ми. Как сега ще функционира всичко? Как, примерно, ти като бранд ще разбереш този инфлуенсър, инфлуенсър ли е, не е ли? Аз мисля, че е много, много добра стъпка от страна на Instagram, че са го направили това и сега ще обясня защо. Първо, много хора купуват лайкове. В друго видео ще ви говоря детайлно как да разпознаеш фалшивите инфлуенсъри. Където идея, но примерно ще го фокусирам върху Instagram, за да бъде по-интересно. Има много фалшиви инфлуенсъри. И за някой, който няма представя как работят тези неща и само гледа лайковете, много е лесно да бъде излъган. Ако няма лайкове, на практика платформата принуждава хората да търсят алтернативни методи, по които да разберат този човек истински ли е, това, което прави наистина ли е, или просто поредния инфлуенсър wannabe, който купува лайкове или прави всякакви трикове, за да спечели лайкове и последователи в Instagram. Така че от гледна точка на бранд, който иска да работи с инфлуенсъри, го виждам като хубаво нещо. От гледна точка на инфлуенсър обаче, мисля, че има едно голямо объркване. Хората се борят за лайкове. Това не е правилно. Правилното е да се бориш за качествени хора, съобщението да стигне до там и да имаш една качествена аудитория. Ако ти си инфлуенсър и се пресняваш от това, че хората вече няма да виждат, че имаш 3000 лайка на снимка, това е проблем. Това е проблем, защото означава, че единственото нещо, което те мотивира, са някакви си цифрички. А не това, което наистина правиш, с което уж се гордееш в Instagram снимките си, не това, че хората те оценят, а колко са. Което е изключително погрешна стратегия. От моя гледна точка, от страна на бизнес и от страна на инфлуенсър, все е хубаво. Обаче има една трета страна, която е, и току-що я докоснах малко, това е емоционалната гледна точка. Не можем да се борим за цифрички. Това не е разумно, не е правилно, не е логично и не е добре за съзнанието, не е добре за психическото ни състояние. Така че аз лично много се радвам за това, ако ти си бизнес, и представляваш някакъв бизнес, и търсиш инфлуенсъри, с които да работиш и си мислиш, че сега няма да можеш да измериш този инфлуенсър реално истински ли е, не е ли, само ще ти кажа, че по този начин никога не си можел да разбереш дали е истински или не, има си други начини, които ще покажа в друго видео. Също така можеш да се чудиш, ако си инфлуенсър, дали хората ще следват по-малко, дали хората ще уважават по-малко, заради това ще не се виждат големите цифрички с лайкове. Ако хората те ценят заради правилното нещо, което е ти самия, няма да имаш този проблем. Гарантирам ти го. Но ако хората те ценят заради цифричките, явно си се борил в погрешната посока. Така че, айде всички да седнем и да си помислим за какво се борим. Има ли някакви принципи? Има ли някакви ясни цели? Пък нека го погледнем и от абсолютно егоистично финансова гледна точка. Какво правим? Какви са целите? Окей? Това нещо трябва да го изчистим в главата си, за да можем да правим нещата правилно.
Социалните мрежи не са място, където аз и ти се съревноваваме с това, кой ще измисли най-интересният трик. Социалните мрежи са за комуникация. Комуникирай. Сега, ако имаш, ако си инфлуенсър, те пък най-малко трябва да преценят това нещо. Защото сега всички сме на едно ниво. Айде сега да видим кой как ще докаже истинската си инфлуентност, влиятелност. Как ще докажеш? Помисли си. Ей, с това обичам конкуренцията. Защото когато има истинска конкуренция, както в този случай в Инстаграм, нещата стават различни. Играта се променя и е въпрос на това, кой по-бързо ще се адаптира и кой ще се научи по-бързо да се продава, за да не фалира. Така че, помислете си. Имате ли някакви въпроси в тази връзка? Ако въпросите ви са свързани с това как да разпознаем, да различим истинските от фалшивите инфлуенсъри, съвсем скоро ще се постарая да направя някакво видео, но задайте ми някакви конкретни въпроси, ако имате, за да знам какво да адресирам малко по-конкретно в това видео, което искам да направя, да ви дам някакви практични съвета, къде да проверявате, как да проверявате, какво да гледате и на какво да не обръщате внимание. Окей? Аз съм Юлиан Маринов, ще се видим съвсем скоро в следващото видео, приятели, в което също така ще ви покажа какво се случва в студиото, докъде сме стигнали, как сме го развили, докъде сме го обзавели. Мисля, че ще бъде много интересно и това ще се случи в неделя. Но днес пускаме това, защото е прясна новина. Обърнете внимание, експериментирайте и си помислете как да пробием. До следващия път. Чао!